сега, приближаваме се към кулминацията. Първо място, шампиона в надсвирването тази година. Той е, как беше, неговото име е парична награда първо от 3000 лева, плакет за шампион надсвирване в Стамболово, фестивал на сладбарската музика 2024 година. Първо място, оркестър е. Можете ли да познаете? По-силно! Оркестър Бисери! Младен Малаков, заповядайте! Господин Елдъс. Моето фото къде е? Дайте моето фото тук, бе! Аз имам телефон тук, 7000 лева дарали за телефони, бе! Който заповядайте. Иди там да ме снимате така още. За първа година съм тук. Шампионска снимка искам. Така. Господин Малаков, няколко думи? Добър вечер от мен. Искам да кажа, че това не ми е за последно и не ми е за първи път тук. Аз съм участвал много години тук и съм получавал най-големите награди, като престижно и като най-добър кларнетист, като най-добър оркестър и така нататък. За мен е чест, че продължавам да идвам тук, защото аз имам спомени. Се спомням, тук сме били на 150 000 зрители, фенове, приятели, колеги. Но това е една много голяма крачка за всеки един изпълнител, защото от тук се тръгва най-добре за един музикант. Участвал съм, знам го, изпитвал съм го. Аз мисля, че няма да ми е за последно, не? Продължавам. Няма как да е за последно. Значи продължаваме. Искам да благодаря на цялото обкръжение за това, че му поканиха отново да бъда тук. Искам да благодаря също на моите приятели, дългогодишни приятели. Това е един от най-добрите гадолари в България, Димитър Лавчев. И мой приятел Кръстю. И те са завършили в Котел. Съзнаеме много години. Искам да им благодаря. Благодаря ви много, приятели и колеги. Продължавам. Стига само да имате желание да бъда тук. На вас също, приятели, благодаря ви много за топлите аплодисменти, за доброто посрещане и защото ние наистина без вас няма да стане нищо. Вие сте хората, които давате шанс на всеки един музикант. Вие сте хората, които може да дигате, може да сваляте. Знаем ги тези неща, защото аз съм, така да се каже, стар кадър тук и пожелавам нека да пребъде това, защото е много важно за всеки музикант. Благодаря ви, приятели, бъдете живи и здрави и обичайте народната музика. Тя е много красива и много хубава. Аз цял живот това свиря. Благодарим! Аплодисменти! За финал имаме още една изненадваща награда. Първо ще обявя обаче кой ще я връчи. Аз. Ще я връча аз. Наградата е благодарствена грамота за запазване на българските традиции. Аз съм организатор на фестивала тази година
и с удоволствие бих искал да връча тази награда, повтарям още веднъж, благодарствена грамота за запазване на българските традиции на един важен човек, без който този фестивал нямаше как да бъде осъществен, а именно кмета на Стамболово, Аднан Елдъз. Заповядайте, кмета, да си направи една обща снимка. Кмете, не бързайте, моля ви, заповядайте да закриете тази годишния фестивал в Стамболово. Здравейте още един път. За мен е чест